Здравейте, дами и господа, с вами Кол БГ. Днес ще играем GT 5. Бях снимал един клип, но беше много тъп, не ми хареса. А сега правя някакъв нов. Който с песен. Така. Има ли? Сега, този епизод, нема ли? Както знаете, тук до мен е брат. Нема ли? Това е 22. RCD BG сигурно вече е качил сигурно нов клип. Сигурно е снимал. Не трябва да знаете, че са RCD. Нема ли? Така. Нема чакайте. Той тук танцува. Така. Картата малко не се виждате и че съжалявам за картата. Че аз вече не мога карам. И аз сме колата. Това да вземем не джип. Да вземем. Дай тук. С RCD BG мисля да двамата да правим някакъв клип на Майнкрафт. Ако сканем до кришната страна. Да не съм сега задърсване, че... Да, брат ми, както кай везе вика. Хубавия джип чупих. Ето магистралката, сега тук гоним. Газ до дупка. Да. Газ до дупка сега. Трябваше Ми до града, отиваме пак до града. Той трябваше да се вземе едно ламборджини. Добре. Да, продължаваме. Брат ми иска да ходим на някаква тъпа дискотека, но няма да ходя. Защото не искам. А пък! Да се пресмила този. Много бавен джип. Не знам защо. И ще карам заедно. Обръщам. Аз обърках в магистралите, ама карай. Този клип искам да е дълъг. Много дълъг. Докато не се умра. И трябваше да се хвърля от тук. Да правя някаква каскада. Какво направих? Дай тук. Не. Охо, баума. Съжалявам, че е псон. Вземи колата, бе! Не те става. Jesus. Което е иска песен. Стига се усилва. Сега ще снимам всеки път на GTA, както казах в предишния епизод, първият ми клип на Егиото. Беше така. Може да снимам на Mortal Kombat 9, на Borderlands, на една Borderlands или някаква така скажем. И брат ми може да играем с брат ми, да се игра Borderlands, те се играят двама, като CSGO, само че не, ами наши мисли пак.
Има един робот, дето ти приказва, там, че бърво и трябва една мисия, би срещу някакви чудовища. Хубава е играта. Може да снимам, както се казва той, на Хобит, една много интересна игра, Лего. Интересна играта, може и в други епизод да ви я покажа. Много игри имам сега да ви показвам. Като за начало... Да, и FIFA, както каза брат ми. Не забравих и нея, FIFA 2013. Съжалявам, че 2013, ама също е хубава. Абе, много игри имам да ви покажа, ще бъде интересно. Ще правя даже влог, както аз си ги прави. Даже има в един влог, дето ходим на пикник, ако го знаете. Дома. Сега се хвърля, бяга си. Колко точно ми? Да се пускаше фарове. Не, развалих клипа. Така. Остави го. Добре, правих се. Всичко минава. Сега клипа е 6 минути. Вече 7 минути стана. Остана ли? Ама заболях кръста, чакайте само да се облегна. Искам да се облегна. Я. Тук. Облегна. Опа. Така. За може и да има чувате. Трябва сигурно да викам. Аз се чуди къде да вървя. Карам, не само за мисля. Като някакъв пиян. Стана така наляво надясно. Да, брат, като най-много се облъсква, като някакъв ненормален. Тук само нататък и сетионка на горите. Там по-интересно имат Клеопатри. Имаше Клеопатри, май някаква и как ме грабила джойстика. Yo, keep your hands right there where we can see them, man. We don't need anyone out there to get hurt or felt up inappropriately. Man, I'm sorry, Radio Los Santos, it is going down, man. We're keeping the sounds of the streets alive for over 25 years now. Can you imagine the discipline it has taken for us to live 25 years in Los Santos and not turn into plastic sellouts? Man, that's incredible. Да, чакай час се забира.
Fica. Elogiarem. Ih, ai, que chega aí. Já que o Brasil não é conta, tá? From the street slamming click is Freddie Gibbs. Agora,